Здравейте! Новите европейски правила за дронове вече са в сила и у нас, в България. На пръв поглед, да, може да изглеждат малко сложни, но не се притеснявайте. В следващите няколко минути ще ги разнищим стъпка по стъпка, за да стане всичко кристално ясно. И така, представете си картинката. Новия дрон е току-що разопакован. Изглежда страхотно, нали? Обаче веднага изниква големият въпрос. А сега на къде? Къде и как може да се управлява това чудо напълно законно? Точно с това ще се заемем сега. Добре, нека да започнем с малко терминология, за да говорим на един език. Когато видите съкръщението БВС, става дума за безпилотно въздухоплавателно средство. С две думи, това си е самият дрон, машината, която лети. Ами БЛС, това пък е безпилотна летателна система. Тук вече говорим за пълния комплект. Дронът, т.е. БВС-то, плюс дистанционното, с което се управлява. Цялата система, с която работим. И сега стигаме до може би най-важната част от цялата история. Може да мислим за нея като за личната карта на дрона. Един съвсем малък етикет върху корпуса му всъщност ни казва почти всичко, което трябва да знаем. И тук идва ключовия момент. Всичко, ама абсолютно всичко, се върти около маркировката за SE клас на дрона. Този мъничък символ е ключът, който отключва правилата и ни показва какво можем и какво не можем да правим. Тези класове започват с C0. Това са най-леките дрончета, често по 250 грама, които много хора възприемат по-скоро като играчки. След това идва клас C1. Тук вече говорим за малко по-големи и по-способни машини, които са много популярни сред любителите фотографии, например. При клас C2 нещата стават по-сериозни. Това са по-тежки дронове, което разбира се автоматично означава и повече отговорност за пилота. Класове 4 и C4 вече покриват най-тежките машини в тази отворена категория. Те на практика граничат с професионалното оборудване. И важното, което трябва да запомниме, е, че всеки следващ клас носи повече и повече задължения. И ето как всичко си идва на мястото. Тази таблица показва връзката перфектно. Само погледнете как с увеличаването на теглото от C0 по 250 грама до C3, C4 по 25 кг, изискванията за обучение и ограниченията за летане близо до хора стават все по-строги. За C0 почти няма нужда от обучение, докато за C2 вече се изисква не само изпит, но и практическа самоподготовка. Логиката е желязна. Колкото по-тежък е дронът, толкова по-голям е потенциалният риск. Нали така? Добре, вече знаем какъв е класът на дрона. Но къде точно можем да летим? Този въпрос ни води директно към така наречените експлоатационни подкатегории A1, A2 и A3. Сега тук става наистина интересно. Погледнете разликата в подкатегория А1. С мъничък дрон от клас C0 е позволено да се прелети над отделни хора, макар че това трябва да се избягва. Но с малко по-тежкият C1 вече трябва да имаме разумни основания да смятаме, че няма да прелетим над тях. Това е една тънка, но, повярвайте ми, изключително важна разлика в отговорността. Всъщност, ключовата дума тук е дистанция. В А1 може да се лети близо до хора, но никога над тълпи. В А2 вече трябва да се спазват поне 30 метра дистанция. А А3 е за полети далеч от всичко и всички, на поне 150 метра от населени или индустриални зони. Всичко се свежда до три магически числа – почти 0, 30 и 150 метра. Хайде сега да сменим фокуса. Защото, нека не забравяме, не всичко е до машината. Всъщност, най-важното нещо е човекът, който я управлява – пилотът. Преди всеки, ама абсолютно всеки полет, отговорният пилот трябва да си направи една бърза самооценка. Един вид да се погледне в огледалото и да си зададе няколко въпроса. Добре ли съм отпочинал? Дали съм консумирал алкохол през последните 8 часа? Пия ли някакви лекарства, които могат да замъглят преценката ми? Психическото състояние е също толкова важно, колкото и техническата изправност на дрона. А когато вече сме във въздуха, как се взимат правилните решения? Ами, има един много прост, но гениален цикъл. Наблюдавай, ориентирай се, решавай и действай. Оглеждаме средата, опитваме се да разберем какво точно се случва, избираме най-добрия ход и го изпълняваме. Това ни държи винаги една стъпка пред ситуацията.
И ето как на практика се поддържа тази информираност. Не става дума просто да се гледа напред. Не, трябва активно да се сканира небето, систематично, на малки сегменти. Това е единственият сигурен начин да се забележат на време други самолети, хеликоптери или пък някое неочаквано предприятие. Добре, дойде време да съберем всичко на едно място. Кои са основните, железни правила на небето, които важат за всеки един полет в отворената категория? Ето ги и златните правила. Винаги трябва да имаме визуален контакт с дрона. Винаги даваме предимство на пилотираните самолети и хеликоптери. Те са с абсолютен приоритет. Никога не летим над тълпи от хора. Винаги стоим под 120 метра височина. И никога, ама никога не превозваме опасни товари. С тези правила компромис просто не може да има. А замисляли ли сте се как точно работи всичко това? Нека хвърлим един бърз поглед на физиката зад полета. Когато разберем как става магията, започваме да ценим технологията още повече. В основата на всеки полет стои един деликатен танц между 4 основни сили. Тягата го бута напред, съпротивлението го дърпа назад, подемната сила го издига нагоре, а теглото, разбира се, го дърпа надолу. Управлението на дрона е всъщност изкуството да се дирижира този танц. И как един мултикоптер се справя с този танц? Ами, много елегантно. Когато дронът просто виси във въздуха, тягата от перките е точно равна на теглото му. А за да тръгне напред, той просто леко се накланя, насочвайки част от тази тяга хоризонтално. Просто, но гениално, нали? И в края на краищата всичко се свежда до това. Небето не е просто празно пространство или площадка за игра. То е споделено пространство със своите правила и отговорности, точно както пътищата под нас. И след всичко, което видяхме, въпросът вече не е просто мога ли да летя, а готов ли съм да бъда отговорен пилот.